Здравейте! Оздрави към вас, аз съм Михаил Пискунов. Ще проведа демонстрация на платформа за краудфандинг като разработчик и архитект на това софтуерно комплексно решение. Нека веднага идентифицираме 5 причини, поради които да предпочетете нашия софтуер за управление на вашата платформа за краудфандинг. Първата точка. Нашият опит ни е позволил да предвидим огромен брой детайли, които всяка нова екип от разработчици може дори да не вземе под внимание. Втората точка. Вече сме изградили множество интеграции с различни доставчици на услуги, които ще ускорят старта на вашия проект. Трето, мащабируемостта на вашата платформа ще ви позволи да влезете в нови пазари, независимо от валутите и езиците, с които те оперират. Четвъртата точка. Функционалността на платформата може да бъде разширена с множество модули в зависимост от вашите предпочитания, както следва. Например, инвестиции, банкови и кредитни функции, криптовалути и NFT, автоматични инвестиции и вторичен пазар. Петата точка. Ние ви предоставяме технически спецификации, които могат да стимулират получаването на необходимите лицензи от вас, преминавайки през сертификационни процеси, за да спестите време за стартиране на проект. Нека ви разкрия как може да изглежда вашата мощна IAN инвестиционна платформа, насочена към набиране на средства от широк кръг микроинвеститори за реализиране на различни проекти. Тя ще се състои от 4 уебсайта, свързани в един домейн. Вашият промо-уебсайт, разположен на основния адрес на вашия домейн, е първият уебсайт на вас, например, crowdfunding.com. Този уебсайт е проектиран за нови посетители. Целта му е да преобразува посетителите в регистрирани потребители. Вашият личен дизайн може да бъде инсталиран на нашето готово решение. Това не е задължителен фактор, тъй като промо-уебсайт може да бъде разработен на всяка CMS. Онлайн акаунт, проектиран за регистрирани потребители, е вторият ваш уебсайт. Ние разработихме този уебсайт на адреса на някакъв поддомейн. Например, accountcrowdfunding.com. Потребителят трябва да премине процедурата за идентификация. За да влезе в този акаунт, той или тя може да изтегли документи, да прегледа проекти и да управлява инвестицията. Това е мястото, където взаимодействието между вашия клиент и платформата ви се осъществява. Акаунтът на клиента може да бъде проектиран в стила ви, ако желаете. Бек-офисът за вашите служители е третият уебсайт на вас. Функционалността, зависеща от ролята, ще бъде достъпна за вашите служители на този уебсайт. Те ще могат да публикуват нови проекти, да работят с клиенти и да проверяват потребителите в съответствие с законодателството на вашата страна. Всички финансови данни на проекта, както и всички транзакции и автоматично генерирани известия ще бъдат налични в бек-офиса. Ще можете сами да персонализирате шаблони за договори, шаблони за имейли и шаблони за известия. Всичката тази функционалност е налична с помощта на многоезичност и много валути. Сигурен API, чрез който промо-уебсайтът, акаунтът на клиента и бек-офисът взаимодействат с бази данни и информационни хранилища, е четвъртият ваш уебсайт. Този уебсайт може да бъде идентифициран като мозъкът на системата, докато предишните 3 представляват визуален интерфейс. Интеграцията с други системи е възможна благодарение на API. Функционалността на инвестиционната платформа има потенциал за забележително разширение. Например, автоматизирани инвестиции в проекти в съответствие с критериите, зададени от потребителя. Има възможност за свързване на модул за вторичен пазар, който позволява на потребителите да продават своите инвестиции на други потребители на платформата. Модулът за автоматизация на отчетите, основан на вашите шаблони, ви предоставя възможността да конфигурирате отчетите, необходими за вашия бизнес и надзорните органи. Например, за да предоставим допълнителна функционалност на големи или VIP клиенти, да осигурим отделни бек-офиси за различни клонове и представителства, с необходимия език и функционалност. Пишете ни и нашият мениджър ще отговори скоро.